Боби, аз съм. Станало ли е нещо? Аре, отвори бе, какво сте заключил? Какво ти има? Какво става? Цял ден се сърдиш. Това е, защото станах рано. И сега целият ми ден е крив. Да, бе, да. Ако е заради Ралица... Не е заради Ралица. Вие не сте се наговорили. И тя днес ме пита същото. Добре съм. Нищо ми няма. Не си добре, нали те виждам? Ако продължаваш тия въпроси, естествено, че ще ми стане зле. Знам, че те дразни оня мазния дет се върти около нея. И според тебе какво мога да направя? Ами да отидеш и да й кажеш. Виж, знам, че ми говориш тия неща заради отбора. Спокойно, няма да виждам. Не е заради отбора! Добре, да не е само заради отбора. Затова ти казвам, ако не отидеш сега при нея, после ще е късно. О, гледай го. Малката читанка. Ти па си същия, за съжаление. Още ли живееш в средната земя? При хобитите. Много сте ми скучни. Ще се срещам на игрището и там ще видим. Какво ще видим? Тук оставаше само с гледане. Какво искаш да кажеш? Че ако те видя на вратата, направо ще те спукам. И откъде знаеш, че съм вратар? Какво си? Крило? Централен нападател. Знаеш ли какво? Що не оставиш футбола на тия, дето го разбираме? Чакай, не се сърди. Дай 5. Успех на турнира. Здрасти, Рали. Здрасти, Боби. Дойдох да те питам нещо. Да? Всъщност, да ти кажа нещо, нали? Аз просто... Да, да кажи. го кажа. Нали, понеже... Да? О, халфчето. Може ли да не ми се месиш в разговорите? Явно сега не е удобно. Друг път ще дойда. Боби, стой! Чакай! Рали, аз тръгвам. Много готино си прекарахме днеска. Оф, мръдни се. Хора! Днес се случи нещо, което аз самия не очаквах. Бях избран за капитан на Титани. Да, аз! С капитанската лента. Какво вижте, бе, хора? Защо ме хейтите така? Но в името на отбора ще нося с гордост лентата. Даже вече съм поръчал едни страхотни екипи от един сайт и те пристигат. Що, момчета? Какво има на екипите? Само аз ли виждам розовия цвят? Мен ме кефът. Ти виждал ли си отбори с розова фланелка? Ти знаеш ли колко много отбори играят с розово? Добре, Роналдо. Боби, спиш ли? Аре, по-живо малко. Заспали сте. Мити, Титане, айде. Айде, върни назад. Край на тренировката. Съберете се тук. По-бързо, по-живо. Айде, Титан. Вижте какво, момчета. Турнира наближава. И така няма да стане. Ако искате да страдате заради хейтери или момичета, мястото ви не е тук. Така че решете какво искате и като сте готови, се върнете. Ай, сега изчезвайте! Абе, вие двамата се стегнете ли най-накрая? Титан, на теб какво ти е? Откакто станах капитан, всичко тръгна назад. Какво толкова е тръгнало назад? Ами снимаш, трудиш се, опитваш се да си забавни и да предадеш своя опит. И какво получаваш? Обиди, псовни и хейтове.
И нито един от вас не ме защити. Не написахте един добър пост. Или пък слушаш умните съвети на най-добрия си приятел и се превръщаш в пълен глупак. Кой? Аз ли съм глупак? Не бе, аз съм глупак, защото те слушам. Ръмба, кога е пост? Ма и Т и Е. Най В Е Л и К. Не. Абе, аз това си... Асене, какво правиш? Нищо, тук някакви са обиждали Мики и аз искам да й напиша пост. Какво да им напишеш? Пост! Какво ще постигнеш, като им напишеш този пост? Ще ги заплаша. Бе, много им пука на тех. Какво ще напишеш ти? Ако можех по-бързо да пиша. Бе, научи се, бе! По-полека, бе, мамо! Ще ти кажа аз по-полека. Гледай, какво пише тук? Смутаняци. Мърши. Тия са титани само в кухнята. Ами да, ето, ние сме в кухнята и сме титани. Има и още. Какъв е този смешен капитан, бе? Време е достатъчно. Боби с тая ралица, Мити с тия коментари в нета, те още не са в час. Се провалим с гръм и трясък. Ще провалите, да. Ако не намерите сили да се справите с тази криза, ще провалите. Всеки иска да е победител, обаче в живота понякога се случват и други неща. Те хубаво се случват, ама нали в името на футбола и в името на отбора нищо друго не трябва да има значение. Румба, футбола е само една игра. Аз затова днеска ви изгоних от тренировката, за да разберете, че матчът се печели не само на терена, а в главата и в сърцето. Аз се изчистим аз. И се ясни? Сети. Роналдо! Да не са те изгонили от вкъщи. Роналдо. Здрасти, Роналдо. Чао, Мити. Чао! Не, просто минам да те видя. Супер, идваш точно на време. Трябва да ми помогнеш, набарах нещо. Хайде, влизай! Може ли малко вода? Да, хайде. Раница, чакай, трябва да ти кажа нещо. Не мога, бързам. Къде при оня твоя ли отиваш? Не е мой, ясно? А Боби, защо го разиграваш? Не го разигравам. Боби е супер сдухан заради теб. Видяла Янко у вас. Така, първо, не се прави на толкова загрижен за Боби. Всички знам, че ти пука само за тъпия отбор. И второ, аз мога да кажа, който си искам у нас. Айде, много ти здраве. Давай, дай си, ела. Всички тия са юноши от софийските отбори. И всички те са от отбора на Янко. Ето, абсолютно същите като от снимката. Той е подлец! Ги е накарал да си направят фалшиви профили и да ме хейтят в нет. Не е честно. Прецакаха Боби. С Ралица. Прецакаха мен. С хейт в нета. И сега искат да прецакат отбора. Обаче ние няма да им дадем. Ще ги смачкаме. Румба, чакай, имам Остави план. ме, бързам. Ма чакай, къде отиваш? С Бой ще щупим главата на тоя Янко. Какво? Да, ще го пребием тоя нахалник. Не дей! Какво не дей? Ти знаеш какви гадори е направил. Първо, не можете да го набиете. И второ, ако случайно успеете, Ралица ще ви намрази и ще се върне при него. Да, бе. Мислиш ли? Не мисля, убедена съм. Ти се да ни спънеш. Ма, Румене, ти въобще не ме слушаш. Имам план. Добре, айде, идвай. И си сигурна, че това ще проработи? Абсолютно. Щом те види с мен, веднага ще изревнува. Добре да вие, нали сте приятелки? Приятелки сме. Няма ли нещо да се скарате? Ти това не го мисли. Аз ще се оправя. Важното е ти да си играеш ролята на хлътнал по мене и Рали веднага ще дотърчи. А ти защо се саможертваш? За вас го правя, момчета. Саможертва ли да се влюбиш в мен? Боби, въобще не ми се прави точно сега на жертва. Ще ги размажем. Титаните са бита карта. Целият им отбор е супер зле. Психотурмоз.
Сега остава само да им нашим 5-6 гола и да ги пращаме да спят зимен сън. Какво ще кажете? И така, хора, турнира наистина започна. За тези, които не знаят, има 2 групи от 3 отбора. Първите 2 продължават напред. А първият ни матч е срещу отбора на онлайн хейтерите. Има доста да си връщаме, така че се гответе за война. Момчета! Елате малко. Генчо, готов ли си? Да, тренер! Мити, ти започваш резерва. Тренер, Да. лентата. Не, целуния за късмет. Добре, отиви. Искам специално да приветствам всички с добре дошли и да благодаря на организаторите на турнира, на треньорите, на родителите и на младите футболисти за това, че подкрепиха това състезание. Не мога да скрия гордостта си от факта, че нашият град е домакин на такова събитие. Гледай ти. Първо общината искаше да ни вземе игрищата, а сега какво? Кмета бил горд. Фу. Добрев го притискаше и го изнудваше, но сега като го няма Добрев и кметът цъфна. Ще спасява света. Четах някъде, че ако си политик, трябва всеки ден да си промениш мнението. Защо? За да не